Окей, чука ми се за клещи. Опа. Оп. Отиде към окото ти. Биди искам. Здравейте, Здравейте, приятели, аз съм Преско и това е Surgeon Simulator 2013 година. И в момента гледате втора част, 11 години по-късно. И чай да музика. Сигурно още не мога да играя. Нека пробваме. Не съм играл от вчера. Пробвах за малко. Така, нека почваме. Как бяха контролите? Окей. Окей, сванах. Първо слагаме това на лицето му, на пациента. Второ, винаги взимаме дрилката, защото няма как да успееш без дрилка. Нали? Оп. Мисля, че вече мога да взема. Мога, да. Така, нека почваме с ребрата. Мале, това си представи да го гледаш без картина и да чуваш. Нека почнем от ребрата. Така, не мисля, че ще правя нещо в момента. Добре. Окей. Едното е готово. Да. Може второ ребро. Трябва да оставим обаче тази бормашина. Стой тук! Стой! Иди мърда. Ти също. Да вземем тая спринцовка. Какво прави? Да ти спре кръво излива. Окей, това не прави нищо. Още не прави нищо. Продължава да кърви. Сега кървя, не! Сега вече и бормашина нямам. Добре, мисля, че беше и зеленото. И още имаме часовник, което е big success. Добре, бонус. Бонус за нашия човек, има вече и втора дрилка в системата си. Окей, мисля, че спадна, да. Blood Translate спада. Окей, още 4-0. Окей, идеално. Добре, имаме ли не... Нямаме друго. Мале, 11 годишни аз играя по-добре от мене. Абсолютно съквам на тази игра. Така, нека си свършим работата днеска. Все пак за какво ни плащат надника. Какво ми има на ръката, what the fuck? Опа, съжалявам. Ще гледам да не използвам нецензурни думи. Окей, вече часовник нямаме. Нищо не ни трябва. Добре, чука падна, останахме с нощето. Ставаме нощето, не трябва нощето. Искаме чука обаче. Да. Чай ще го оставя. Ще обърна ръката, ще го грабна пак. И почваме пак. Да. О, работи, хора. Чек. О. Не! And it was going so well. 2 минути. Отново. Тоспа знам какво ще правим. Знам как ще го направим. Така. Мисля, че предния път почти успях. Защото направих ето това. Чакай. Yeah. Така, продължаваме. Тоспа с чука. Мисля, че ще справим по-добре този път. Усещам го, просто го знам. Не. Голямата ми става. Не. Reset. Perform a heart transplant. Окей, let's go. Ти отиваш тука. Дрян. Окей. Завиваме та. Сега вземи ключа. Чука. Внимателно. Да! Окей. Още веднъж. Ти като онези игри в аркадните места, където с
С... Fuck it. Окей, чука ми се за клещи. Опа. Оп. Тири към окото ти. Беди искам. Така, продължаваме. Дай да ползваме чука качук. Окей. Без да отиваш. Оп. Да. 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 Едно ребро. Да. Още веднъж. Защо? Винаги ли било толкова трудна играта? Окей. Губим малко кръв, това не е проблем. Дай, мога ли да си обърна ръката, да вкарам чука вътре и така да въртя, мисля ще стане по-бързо. Знаеш какво? Още малко ще оставя чука. Ще почна да му валя дробовете с ръце. Ето така. Така, продължаваме. Окей. Този път много по-добре се справяме. Браво на мене. Дай да оставим този чук. Мисля, че не ни трябва вече. И да хванем единия дроп на този пушач. Окей. Окей. Аре в коша. Така, следващия. Така. Не, първо ще направим ето това. Хвани тази спринцовка. Макса така. Не се включва. Машинки. Да. Идеално. Сега въртим. И... Бам. Не става. Окей. 0. 416 мл. Какво правим бе хора? С тази игра няма да... Това ниво няма да го взема днеска. Окей. Това ни не трябва. Чао. Взимаме това. Дай този бял дроб. Дай го. Не. Айде. Не! Часовника ми. Дай. Добре, може би ще разкараме и часовника. Преди операция винаги си свалите часовниците. Точно затова аз съм в момента вече съмнившал съм на операция. Така, тук вече ще вземем едно от многото нощта. Ти, чао! Дай ми едното нощче. Ще сме много внимателни. Сега сме се легавили. Окей. Взехме ли го? Взехме го. Ето така се държи. Така. Внимателно. Губи кръв. Губи кръв. Не. Не, продупчах му сърцето. О, не. Не. Surgery failed. And it was going so well. Отново! Окей, ти, чао. Втори рунд. Този път ще се справя по-добре хора. Хванах чука от първия път. Втори? Окей. Нека да бърбаним на ребрата му. Да! Да! Окей. Ще схвана тия с контроли хора. Ще ги схвана. И дай още веднъж. И още веднъж. И дано не се събуди докато го млатят и с чука. Окей. Даун! Това беше много добро. Даун! И току-що падна с 1 литър кръвта. Това е много добре. Даун! Добре, няма ли по-ефикасен начин отколкото чука?
Има, като махнем чука. Така, нека хванем. Уоу, let's go, окей. Може ли? Може да ми дадеш белия си дроп? Това не ти трябва, дай го. А защо не ми го даваш? Окей. Знаеш ко? Ще го запазя за после. Не, няма място. Така. Дай. Next. Само да не ми падне сърцето. Окей, там е. Няма проблеми. Да, може и това също да ми дадеш. О. Yes. Дай ми този бъбрек, който ме гледа странно. Знаеш какво, мисля, че това ще трябва. Ще го ставя ето тука, до главата ти. Да. Само не да пада. Коша мръдна ли? Коша мръдна. Там няма нищо. Окей. Сега. Ръката ми е чиста. Окей. Чакай. Аха, да, ясно. Аха. О. О. Добре, как? Can you like... Не. Окей, глишна се за масичката. Нека направим. Тъй. Окей, идеално. Супер сме хора. Но това не знам как да го отстраним. Тая връв. Тая. Окей. Down. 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 Come on. Не. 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 О, става все по-зле. Става все по-зле. Знаеш ко? Дай ми този нож. Дай ми това ножче. Не, аз се отказвам. Писна ми от тебе. Вземи си чука обратно себе си. Така. Вземи си това радио. Това часовниче обратно в себе си. 90, 80, 70. Дай, ще хвана нещо. Чашка! 5 минути! Brutal Murder Achieved. Хора, ще гледам туториал как да мина това ниво. Видях как се минава. Така, той го махаме. Както винаги, това поне го знам. Второ, вземаме ето това. И... правим ето това. Добре, в клипа стана по-лесно. О! Вау! Добре, защо при мен не се получава? Знаеш ко? Явно не е за всеки. Хе-хе-хе. Дрилка. Окей. Така. Изи. Леко. Така. Вземаме това. Вземи спринцовката.
Дай ми спринцов... Не! Ти не ми трябваш вече. Взимаме, както казах. Взимам... Окей, не взимаме спринцовка. Хващаме. То си ми кал, се разкарай! Окей. Изгубихме 2 литра докато хвана тая спринцовка. Дори не, май не е правилната. Не е правилната е. Окей, дай още малко. Yes. Имаме още малко вътре, тъй че не стигне за след малко. Ама още не сме приключили. Къде ми е машинката? Да, машинката ми е там. Нали знаете, няма как без бор машина. Окей. Хващаме. Така. Не, да. В този начин. Точно така. И... Ставаме това. Така. И... Така. Добре, мисля, че е достатъчно. Разбрах, че... Окей. Yes! Добре. Махни се. Дърпни се. Човек умира. Не. Не. Не, честен. Губим го. Какво? Качи са? Дай. Трябва го ръгна няколко пъти. Окей, so far so good. Нека вземем белия му дроп. О, мисля, че ще има трета част след още 10 години. Окей. Това не е го. Ооо, yes! Така. Сега взимаме внимателно едното нощ, ако е останало някъде. Ето така. Видя ли го? Така. Взимаме. И внимателно... О! Извинявай. В момента има кръв себе си колкото една вода Девин. Тъй че Девин спонсор ми. О! Окей. Окей, много добре. Много добре. Много добре. О! Yes! И сега взимаме сърцето. Взимаме сърцето. Хора, мисля, ще успеем. Чак. Не е ли? Не беше това. Не беше това. Хора, човека в клипа го мина без да взима сърцето. Окей. Мисля, че си разбрах грешката. Че пуснах тази игра, може би. Не, аз съм до тук, човек. Направо даже оставям ножа вътре. Аз се отказвам. Аз приключих с тебе, човек.
Нищо чудно, че не мога да спаси 10 години. Труден си. Ето, вземи си клечките за уши, човек. Вземи си сърцето. Вземи си тези неща. И... Чао. Чакай. О. Да. Не. Не. Приключих себе. I'm done. Благодаря ви за гледането. Трета част скоро.